Здравейте, госпожо Друмева. Вие сте едно от новите попълнения в парламента. Станахте депутат през април на мястото на Данаил Кирилов. Как се чувствате? Ами малко странно все още. В смисъл такъв, 40 години работя в системата на образованието, на средното образование. През тези 40 години преживях много прекрасни моменти, разбира се и разочарования, но целият ми живот, бих могла да кажа, е свързан с образованието, с децата, с младите хора, с колегите, учители, директори. Тук е по-различно. Да, и от тези 40 години, 23 години почти съм в Министерството на образованието. Това ми даде възможност да погледна нещата и от към управленската им страна. И изведнъж попаднах в Народното събрание, където и ритъма, и спецификата на работата са коренно различни от това, което съм работила досега. И дори в първите две седмици непрекъснато се питах какво правя тук. Защото много млади колеги, да. Ваши така, колеги си го задават, да. Които за първи пъти защото, идват в парламента. Казваха, ама аз тук бездействам. Цял ден на този стол не отхвърлям работа, нали, знаете, а в Министерството не е така. Всеки ден се отхвърлят задачи, гонят се срокове, отговорности. Тук нещата са по-различни, но като че ли взех да свиквам. Сега актуална е темата за партийните субсидии. Като човек, който до вчера не е бил политик, като гражданин, колко трябва да бъде субсидията за политическите партии според вас? Ами вижте, нашата парламентарна група има такова решение да не се говори предварително. Ако питате обаче моето лично мнение, аз мисля, че една политическа сила трябва да работи за народа си така, че той да гласува за нея. И партийната субсидия според мен трябва да бъде така премерена, все пак да обслужва някои нужди на партията, за да съществува като такава, но да не е висока и парите да се харчат за неща, които не се харесват на хората и които не е редно да бъдат обслужвани чрез партийни субсидии. Предложението на ГЕРБ е 1 лев, да, за глас. Да, да, да. И нека да уважим вота на народа. Имаше референдум. Повече от 2 милиона души гласуваха да бъде 1 лев. Глас народен, глас Божи, бих казала. Опозиция. Вие сте и председател на Съюза на репресираните, бяхте и съветник към министъра на образованието. Сега се разрази една полемика покрай проекта на учебниците по история за 10-ти клас. Там едни твърдят, че са написани наистини за тоталитарния период. Други пък, например от Съюза на комунистите, призоваха да няма политическа цензура върху учебниците по история. Кога ще прочетем двете истини? Първото изречение, с което започнахте, е, че съм председател на Съюза на репресираните. Като факт, няма значение за моята гражданска позиция по отношение на това, като човек на образованието, какво трябва да пише в учебниците по история и цивилизация. Аз не съм историк, аз съм филолог, но бих казала, че историята, философията, предмета български език и литература са тези учебни дисциплини, които формират гражданското съзнание на младия човек. Въпросът е до кога ще се лутаме в тези истини, ами не бива и всеки повече ще да твърди, се лутаме, че това е неговата истина. Да. Вече 30 години са минали от 89-та година. 30 години наречени години на демократични промени. Не можахме да променим съзнанието си за разлика. Този процес е приключил във всички бивши страни от източния блок. Всички, абсолютно без изключение. За нещата там се говори спокойно. Във всяка столица на бившите социалистически страни има дом на паметта, където могат младите хора да отидат да видят какво се е случило в тяхната страна. И тук има социалистически музей. Да, ами има социалистически музей, да, вие добре го казахте. Да, но няма дом на паметта. И едва тази година се преборихме, като казвам преборихме, цели екип на Министерството,
в учебниците по история и цивилизация за 10-ти клас да се отрази онова, което действително, забележете, това не са измислени неща, а действително се е случило в България след 9 септември. За тоталитарния режим говорим. За тоталитарния режим. Политиката на Живков има за цел да повиши благосъстоянието на населението, пише в тези учебници. Тодор Живков се отличава с умерен стил на управление, без тежки репресии. Пише също така, че той е преустановил дейността на лагерите през 1962 година. Някои твърдят, че това дори е невярно. Какво казвате вие? Абсолютно не точно. Белене е продължил да действа даже и 89-та година по време на възродителния процес бяха изпратени 500 турци там. Даже малко повече. Така че това не е истина. Това просто, това са неистини. Това са неистини и в учебниците направих си труда и прочетох за този период, не целите учебници, и от 5-те издателства прочетох какво пише за така наречения тоталитарен период. От 44-та година до 89-та година. И какво пише и в 5-те учебника? И трябва да ви кажа, че само в два учебника така има приемливо становище в Рива и в Просвета. Останалите три учебници, там пише това, което вие казахте. Освен това, не е написана истината за държавна сигурност. Този репресивен апарат, който е сковавал инициативата на българите, който е преследвал българите, този апарат, който е бил под личното командване на Тодор Живков до последните му дни като първи човек в държавата. В същото време се пише, че той имал умерен стил на управление. Това въобще не е така. Нещо повече. Толкова много. Значи, по времето на правителството на ГЕРБ, първото правителство, когато господин Цветанов беше вътрешен министър, нека да уточня точно кое време беше, бяха извадени над 1 милион архивни досиета на хора, сътрудничали на държавна сигурност. Това беше страхотно, за да се разкрият истинските факти и да се види какъв характер е имала българската държава през този период? Добре, разкрити са досиетата, разкрити са фактите, да. Обаче ги няма в учебниците. Авторите на учебниците злоупотребяват с доверието, което са им оказали издателствата. Защо не са написали? При това забележете, толкова усилия бяха положени за учебната програма по история и цивилизация. Дайте да кажем кои са авторите. Аз знам, че така най... издателствата си избират авторите. Не искате да ги кажете? Да. Нека да не споменавам имена. Но защо всички коментират едни и същи имена? Не е само професор Искрабаева. Не е само тя. Нито Евгения Калинова. Има и други, те защо не са се възпротивили. Аз обаче, до сега никой не обърна внимание на един друг факт. Когато мине оценяването в комисията на учебниците, се иска експертно мнение вече в Министерството от експерта по история и цивилизация. В доклада на експерта по история и цивилизация твърдя го, откъде го знам, това не е важно. Но аз съм народен представител и се интересувам от тези неща, защото са важни. В професионален план са важни. Министърът е подведен и госпожа Радостина Николова, така се казва експерта по история и цивилизация, е написала напълно положително мнение за всичките екземпляри, учебници на всички издателства. Какво допускате? Че не го е прочела? Че не е прочела учебниците? Не, не може това. Ако не го е прочела, това значи, че е безобразно, безотговорно отношение. Не допускам. А какво? Мисля, че просто госпожа Николова е била наистина като експерт удовлетворена от това, което пише в учебниците. Защото през цялото време тя правеше обструкции при
изграждането на новата програма по история и цивилизация. Според вас нарочно ли е написано това или е плод на някаква небрежност? Вие ще усетите как перфидно са прокарани нещата. Разбирате ли? Там 2-3 изречения нещо е написано. Написано е, че е имало възродителен процес. Написано е тук-там е за държавна сигурност 1-2 изречения. Нали? Но нищо повече. Така ученика минава през тези редове без да вникне и без да може върху тези факти учителят да поразсъждава и случай, ние не бива да подценяваме будния ум на нашите деца. Има много четящи деца. Има деца, които от родителите си чуват коментар по различни такива проблеми. И те питат, те знаят. Аз самата във връзка с 25 годишнината от демократичните промени проведох 8 открити урока в различни училища в страната. Ученици в 11-ти клас ми зададоха толкова зрели въпроси, че аз останах смаяна от това, че те знаят за това, но го знаят от бабите си, от дядовците си, от родителите си, някъде са го прочели или пък в интернет. В учебниците също така, в тези проекти пише, че този период социалистическия е характерен с един икономически възход за България. Сега, това... А това е точно обратното. Никъде не са отразени трите фалита на България. Добре, трите обаче, фалита – 60-та, 76-та, 77-та и 87-та година. България фалира. Разбирате ли? Но ако Тодор питате обикновения човек... подарява златния резерв на България на Съветския съюз. Но ако питате обикновения човек, ще каже – живях добре, ходех на море, имах кола, апартамент. Вижте, това е несериозно. Казвам несериозно, защото без да обиждам когото идея, винаги в живота си съм била добронамерен човек и съм търсила най-добрия начин за решаване на всички проблеми. Това е проблем. Трябва да запитаме този човек, това ли е същността на неговия живот? Това ли е същността? Не е ли най-важното човек да бъде свободен? За какво сме водили в петвековното ни робство борба? За да бъдем свободен народ. Как можеш да живееш в несвобода и да се интересуваш само от това, че сиренето струвало 4 лева? Защо да не обясниш на този човек, че то е струвало 4 лева, защото държавата е давала дотации, за да го даде, за да го продаде по 4 лева. И в крайна сметка този човек да разбере, че в края на този период, така наречен социалистически, България остава с 1 милиард външен дълг и ще излъже с около 30 милиарда вътрешен дълг. Това случайно ли е? Ето за това сиренето е струвало 4 лева. И не можем нещата за един народ да ги измерваме по това колко струвало сиренето или колко стрували доматите. Може, когато усещането за справедливост по-късно, да, например в днешно време е нарушено, тогава да, може. Да. А после нищо, абсолютно нищо не се казва истинско, опирайки се на документите и фактите, които са излезли за Народния съд, за това, че е имало съпротива и още нещо. Много важно, което в нито един учебник не е отразено. Забележете. Комунистическия режим е заклеймен в световен план. И в България е заклеймен? Разбира се. 2000-та година Народното събрание приема закон, че комунистическия режим е престъпен. Точно така, да. Какво? Повече има ли нужда от коментар? Парламентарната асамблея от Съвета на Европа също приема резолюция, че тоталитарните режими, към които спада и комунистическия режим, е престъпен. Приема такава резолюция. 23 август
В цял свят се празнува или се чества деня на жертвите на тоталитарните режими. Според мен, ако няма общ прочит на историята, да се създаде една комисия, в която експерти съвсем експертно да анализират историята, до тогава винаги ще има субективизъм в фактите. Да, бих казала, че може би тук е допусната една грешка. Скъсана е връзката между комисията, която дава оценка за учебниците, и министерството, което трябва да изисква в лицето на своите професионалисти от специализираните дирекции, в учебниците да бъдат отразени коректно всички исторически факти и документи, които вече съществуват и няма как да бъдат отречени. И сега към един факт, който със сигурност не пише в учебниците по история. В събота откривате паметник на жертви от тоталитарния режим в село Равногор над Брацигово. Какво се е случило там? Над Равногор. Брацигово. Да. На практика се е случило. Да. Над 30 човека са 31 били... човек са били убити. Избити. От тях три деца и една бременна жена. Да, разкажете ни, кога е станало това? Това е станало преди 9 септември. Боя се, че ще сгреша датата. След 9 септември. Знаете, че страшно много криминални престъпници са били пуснати от затвора веднага след 9 септември. Над 8000 криминално проявени лица, които съвсем справедливо са били задържани за кражби, за различни злоупотреби и така нататък, са били пуснати из цяла България, които започват веднага след 9 септември. Веднага, както се казва на секундата. Започват да безчинстват и да се отмъщават. Който на когото може, съвсем целенасочено е направено това, за да бъдат избити тези, които са били хора на справедливостта, на властта, на... Това са били учители, лекари, съдии. Мисля, че такъв. Да. 31 души избити наведнъж. Вие представяте ли си какъв ужас е това? И коремът на една бременна жена е бил разпран пред нейните свекъри свекърва. Това е нечувана жестокост. 30 години не е отдадено, да, всъщност почет на тези хора, ето, сега го например, правите. Почти никъде не пише, че жертвите на комунистическия терор, освен Народния съд, не говорим за Народния съд, нали? Да речем, пише в учебниците, че е имало някакъв народен съд. Са между 18 и 30 хиляди. Но веднага след 9 септември, не говорим за Народния съд, говорим първите месеци, септември и октомври месец. Нека да го кажем с простонароден език, който на когото е имал зъб, много дворове, къщи, огради са осъмвали с надпис КУЛАК и после този човек е изчезвал. Безследно е изчезвал или са го намирали убит, без да се води никакво дело след това. Ако вие пишехте учебниците по история, какво щеше да пише в тях? Ако аз пишех учебник по история, щях да напиша коректно това, което се е случило. Казвам само това, за което има документи и факти. Ако бях учител по история и цивилизация, който преподава този материал, щях да кажа на моите ученици, че трябва да помнят миналото си и да не разрешават никога то да се повтори. Защото мисля, че Оруел казва: народ, който не помни миналото си, рискува да го повтори. Ние рискуваме ли да го повторим? Надявам се да не се случи. Аз съм непоправим оптимист,
Много често ми се е случвало да говоря с мои приятели от Българската социалистическа партия, защото, разбирате ли, работейки примерно в Министерство на образованието, аз съм работила с хора, които са привърженици на БСП. Но не съм влагала някакви крайни политически възгледи или да водя спорове и припирни, или била съм винаги човек, който е склонен на консенсус, на разговор и да задавам въпроси, на които отговор е еднозначен, на които не може да се отговори двусмислено. БСП казват, да, обаче преди 9 септември също са избити партизани и така нататък. Да, 5600. Казвам точната цифра. 5600 души. Срещу толкова повече. Няма да мерим на кантара. Това ви го казва председателя на Съюза на репресираните на комунизма. Памет. Няма да мерим на кантара. Но защо? Защо тези, които са поискали, които са го сторили, или потомците на тези, които са го сторили, не отстъпят крачка назад и не кажат: искаме помирение, искаме да се извиним за това, което се е случило. Знаете ли, веднага след 10 ноември, няма да забравя, по телевизията, не помня по кой канал беше, се появи Недялко Йорданов. Той поиска това извинение. Никой обаче от БСП не откликна. И до сега единствено съм чувала Недялко Йорданов да поиска извинение. Мислите ли, че нямаше да се постигне това помирение, както е постигнато в останалите страни? Та ние сме милостив народ, ние сме състрадателен народ. На толкова други народи, толкова време живеем заедно с Турция, арменци, евреи, и то без никакъв проблем. Това се постига точно по този начин, с помирение, с разбирателство. Мерси.